давай. Давай, Рами, давай. Йоко, отстрани. Кънтай. Смяна. Назад. Можем ли да тичаме назад? Я да видим. Давай, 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 давай. Напред. Добре, тичаме напред. Колената високо горе. По края на залата тичай. Някой знае ли къде е края на залата? Високо колената. Високо, високо. Дай високо колената. Високо, малко носки. Отзад. Отстрани. Тичай, тичай, тичай. Няма да спираш. Тичате като двата кифета. Отстрани. Окей, не ги пипаш пода. Тичай, тичай, тичай. Тичай малко, Мони. Тич. Тичай пода. Тич. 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 Я. Гледай колко много са моите. Разедете се. За разедете. Още тегай. Айде. Малко моли ние там. Добре, главата малко ще го напред-назад. Йоко, настани. Аваш. Хубаво. Ич. Нин.